Завета съм Шаро Хекс и както виждате не си играме Totally Accurate Battle Simulator. Линк ще има в описанието за играта, всеки който иска може да си я свали при алфата. Аз я свалих от някакъв си изобщо не знаем сайт, защото я бях изгубил след като си преинсталирах компютъра. И в момента си нямам идея дали е същата версия, знам обаче, че има нови неща в по-новите. Така, да започваме! Let's fight, bitches! Дум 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 дум, бой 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 бой! Давайте! Давайте, червени дяволи! Изяжте ги! Дуф, дуф! А така! Виктори още от първата игра. Така. Сега става малко по-трудно. Да вземе футмени. Хоп, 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 хоп. Да вземе боксьорчета. Да вземеме арчери. И свършиха кинтите. Let's fight! Леле, там я загубихме. Боксьорите. Леле. Туджик, туджик, туджик. Браво е! Давайте, арчери! Гоу! Браво, харесва ми блъри ефекта! Виктори! Браво е! И боксерът ни е жив! Е, бати машината! Е, това е машина! Е, това е машина! Днеска ги правим много добре. Свършиха кинтите. Боксери срещу арчери! Тан-тан! Оооо, този ги рекна! Само един ги рекна! А то с копия в глава! Лошо! О, подъл нашия обаче не успя! Оу май гаш! Право в гърба! Добре, значи. Реално ще ни трябва шилдмени. What the fuck, свършиха кинтите. Значи тук да сложим един шилдмен. Тук да сложим два. Отзад да сложим. Фоу. Перия ни? Я? Let's go! Ах тия палки, ах тия палки! Много бързате, много бързате! Добре, не го... Леле! Ихиу! Фред Флинстоун! Не, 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 не! Така няма да стане. Я пробваме само с шилдмени, какво ще направим. Че... No idea. Той един трябва да ги спука всичките. Добре, браво. Еее, тия арчери са много животински някакви. Гей, те направо му... Оооо, go Power Rangers, go! Red Ranger, давай! Ей, нокаутираха го. Давай! Ей! Ковнаха те и теб. Добре, тук колко арчера са реално? Значи, я ще си напукам арчери. Да! Аз имам правото на... О май гаш, значи... Един шилдмен. Е, тако не може да се взема пък. Я прометай. Яба даба ду! Туф, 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 туф. Браво! Аз имам три арчера и един зека, че го убиха. Е, така ни направиха KO. Оф, тия пръскат и те не знаят къде пръскат. Така. Футмен. Я да има така. Сериозно, обри... О, мъгъве! Уби ми го направо още от... Ти ретъртяса ли я? Така. И отзад да наредя
животните, които са готови да убиват. Само плиз не отивайте по-напред. Знам, че много искате да се бьете. Знам. Знам, че давате изрудски звуци. Браво. Браво. Един боксер ни натръшка. Останаха отново ваши от мена. И този има 1000 клечки за зъби, но той продължава смело да се бори. Убира всичко. Оооо, yeah. Един обаче. Този пич няма да се предаде. Викът е епична. Тези започка. Оооо, пробиха го. Right in the heart, нали? Да, право в сърцето. Добре. Значи аз какво си мисля. Как се действа срещу такива животни? А тъй, ядим сега. Плиз. О, мага, бъгнаха се, добре. Давайте. 4 на 6. Еми, добре, ще биеме. Дув, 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 дув. Ехе. Те им направиха репетиция. О, о, този път триши от мена. Триши от мена срещу всички тези арчади. А, това копие, което седи във въздуха. И да кажа, не, корема си уговори, брат. Този път беше рекнат през шилда си. Бутане. Не, е край. No chance, no chance. Е, добре, то не често, те реално имат баси. Давай, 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 брат. Никаква идея какво трябва да направя срещу тия. Просто не знам как да им противодействам. Хора, мисля да пробвам една глупост. Това наистина ще бъде най-голямата глупост ever. Едно голямо племе срещу едно по-малко племе. Чинчун гоу! О май гаш, направо ги изядоха! Яще! Яще, злодей мой! Дори в главите! Вие ще се биете смело! О! Бой сега! Яще! Яще! Изяще ги! Изяще ги! Бихте се смело, но явно не е било достатъчно. Така... Да пробваме същото, само че с боксьори. Я да пробваме. Тя са като някакви... Я се дам как да го опиша, просто тя са ненормали. Дув, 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 дув! Кейо! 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 Браво! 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 Гейчтата, моля ви се, отдалете се, така. Дайте боксерчета, давайте. Дув, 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 дув! Избийте ми зъбите! Давайте, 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 директно! Нищо не става, хора. Се побъркам, не знам просто. Унижението е брутално, не знам какво да направя. До тук просто ще приключвам с този клип, защото си няма идея какво трябва да направя. Ще мисля някакви стратегии, ако трябваше го мина това ниво без да снимам, защото до тук бях просто не знам какво да измисля по въпроса. Освен това, хора, искам да ви помоля едно много, много важно нещо. Първо, искам да ви кажа, че в описанието има един линк, където е за FIFA 17. Ако някой от вас не го е погледнал, да го погледне, моля ви се, много е важно. Освен това, искам долу в коментарите да ми напишете някаква игра, на която да снимам. Защото реално аз в момента нямам игри, на които да снимам. Просто не знам какво се случи, всичките ми проекти просто изчезнаха и не знам какво да снимам. Та ще ви бъда много благодарен, ако го направите. И освен това, може да харесате клипа, ако ви е харесал, и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Борчак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.